така, здравейте хора, стана проблем, забравих да записвам, но отворих малко тази дропове и ми се падна, може би отдадете четвъртото нов герой и нов скин, нов скин, така. Epic. Добре. Така хора, анбоксваме, абонирайте се на канала. Днес крейте за спайк. Окей, правилно. Ако се падне на крейте, да ще се доволим. Хода е, да. Ето така от сърце. Спрей, повечето. Цяло гледате нищо интересно, падаме се на вече на герой, два на скина, тъй че няма повече да кажа. Ей, 42 стари дърпа. Може кой нещо. Да се радваме на герой. Да, окей. Мити, така. Да се говори кънта. Да е хубаво да е така, боксваме... Аз съм големи чакане за мега боксваме. Може би те са всичко. Не, бъде. Хора, искам да... Искам да... Защото съм много тъжен. И като да... И свършиха. Така. Голямото нещо. 7 мегабокса. 3, 2, 1. 4 неща. Але? О, скин на шери. Добре, аз това го имам. 79 имам. 4. О, мага! Силвър Блейд клико! О, мага, хора! Хора! Това става? Късмет е луд! Хора, късмета гърми! Само две, бе, хора! Така, хора! Тук има герой. Хора! Няма да е герой, тук ще се... Стел, този скин за 150 джема, кой есть? Добре? Аз съм щастлив. Чай, ти броиш ли кой мегабокс не са? 9 джема, 3. Това е хубаво, да. Хора, свършиха. Добре, късмет, луд късмет. Ама луд късмет. Така, скинове ни се паднаха. Стелър Шели. Той е Шели. Хора, виж колко много Шели. Вижте, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аз имам всичките скинове на Шели почти. Let's go get him. Така. На кой друг ми се падна скин? Падна ми се... Да, падна ми за герой. Ей, падна си герой, вече имам 68 героя. Ето го бил. Така, окей. Падна ми са, може би един от най-хубавите скина, които аз много искам. А именно Silver Blink Rick, който е... Ей, йо, това е много хубав скин. Това е много хубав скин. Мамо, вижте колко е хубав. Много, не знам, аз нямам думи даже. И като цяло дава 58 джема, хей! Кой ти ги дава? Колко джема имаш? 58. Това е добре. Аз имам 50. Дай 50. Мога. Имам 50 сама. Виж колко блин имам. Да. Айде играм. Няма вкъм. Оле, извинете за това. Но просто много ма дразни. И като цяло, да, това ще е видеото. Направихме един unboxing. Hey, wait for me. Пак имаш мек.
Хора, Манга ми отвори мегабоксите. да. Дамбата че отвори всички работи. Добре, хора, о, да. Значи, моят приятел е получил нов легендарен и нов епик герой.